You're looking out, then there's never a doubt. Though you might be afraid now and then, because you know that you've got a friend. Don't you be down if you're lost, soon you're found, and there's always someone there to save the day. От все сърце искаме да благодарим за поканата, която отправиха нашите приятели от фирма Eclipse Energy. Моля вашите аплодисменти. Я да видим къде сте. А така, чудесно. Пожелавам много здраве, много късмет, много успехи. Разбира се, от все сърце благодаря още веднъж на фамилия Рашеви за поканата. За мен и за моя екип е огромна чест и удоволствие.